Здравейте, аз съм Георги Пармаков. Днес ще ви покажа една страхотна песен на Миро. Казва се "Печат от моята душа" и е една от моите най-любими български песни. Има страхотна прогресия от акорди, много нестандартна форма, като нали, куплет, припев, бридж и така нататък, защото тя почва с куплет, имаме кратък припев и веднага влиза в бридж, което не се среща често и мисля, че е много готино. Аранжиментът е просто невероятен, клипа е невероятен, страшна песен. Окей, да започваме. Така, куплетът звучи ето така, първите 4 акорда. Тоест, ла минор. Дясната ръка го свиря ето така. Надолу. Надолу, нагоре, надолу. Може да добавите и накрая това, тара, т.е. да стане. И преди да сменя акорда, леко мютвам, за да не бръжди при смяната. Втория е фа мажор. Аз го правя даже мажор 7 понякога, защото звучи ми ще доста готино. Третия е ре минор 7. Връщаме на ла минор. Ето първите 4 акорда. Втория път всичко е същото, единствено ре минор го заменяме с сол, т.е. втория път е. Значи първите 8 акорда. Третия път е ла минор, до мажор, ре минор. Сега тук е по-различно. Фа в един такт. Ето го пак бавно третия път. И четвъртият е ла минор, до, ре минор, ми с 4, ми. И ето го целия куплет, бавно. Сега идва припева, той звучи ето така.
подкаст Лайминор. Фа. Мажор. Сол. Сега. Ла, та, ре. Тоест. Та, та, та. Влиза на слабо ред. Още веднъж. Следно остана ла минор, фа мажор, сол и ла. Цялата. И тук отива в бриджа. Бриджа звучи ето така. Бриджът почва с ре минор, може и ре минор 7, както решите. До тук го свирихме долу, но ще го направим за бриджа малко да е по-нагоре, като войсинг тук с баре. Ре минор. Си бемол мажор. Следващия. До мажор. Сол мажор. Още веднъж бавно. Ми минор. Ре минор. Ла минор. И сол мажор. Окей, ето го целия бридж. Тук отиваме на куплет, който е наполовина, т.е. ла минор, до последните два реда от куплета. Тук имаме двоен припев за края, т.е. ла минор, фа, сол, тук където е момента с рето, пак нали ла минор, фа, сол и ла, и това цялото два пъти, и последните три акорда са различни, които са всъщност фа мажор, сол мажор и ла. И това е цялата песен. Надявам се да ви е бил полезен този урок. Наистина много, много се кефя на тази песен. Не забравяйте да се абонирате, също така може да видите всички услуги, които предлагам. Долу ще оставя в коментарите линк към моя сайт. Както винаги може да зададете своите въпроси към мен долу в линка в формата за контакти, общо взето в сайта ми. Аз съм Георги Парамаков и до следващия път.